Здравейте! Този път ще отделим няколко дни, не един, не два, а може би три дни за риболов на шарани. Да се ловят шарани всъщност не е невъзможно, не е много трудна работа, освен ако не го правите докато има сняг. Докато дойдат студовете, доскоро времето, тази есен беше много добро, но в един момент все пак зимата дойде. Така, колкото и да не ни се иска, температурите наближиха, паднаха под нулата и започна тук от преди ден-два времето доста сериозно да се разваля. Да се ловят шарани зимата не е лесна работа. Ето заради това съм се обърнал към едни от най-добрите шаранджии. Заедно с Христо Георгиев, познат като Христо Карп, ще поканим момчетата от Drunk Carp Team. Те са републиканските шампиони за тази година. Определено това са две млади момчета, Миро и Бронза, така ги наричат техните колеги, които са изключително кадърни шаранджи, изключително кадърни риболовци и не се съмнявам, че ще направят всичко възможно, за да ви покажат не само как се ловят шарани, а как да го направите тогава, когато шараните са мудни, бавни и са активни. Наистина, според мен има начин това да се случи. Не е лесен, аз не го знам, но поради тази причина ще се допитам до най-добрите в шаранджийския бранш, поне до момента. Надявам се да ни покажат освен техниките на риболов, освен тактиката, която ще използват. Надявам се да ни покажат и техните монтажи, които водят им до, разбира се, до успешния улов. Така че имаме 2-3 дни на язовир Арбовия, или по-познат като Стрелци. Той се намира в землището на село Стрелци, недалеч от Пловдив, където има доста трофейни екземпляри. Това е язовир, специално предназначен за риболов на трофейни шарани. И така да се каже, си усложняваме задачата, като възнамеряваме да направим този филм след средата на ноември, когато вече започна да префърча сняг. Разбира се, този сняг не е от тези, дето се задържат, каквото навали при вечери през нощта, през сутринта до обяд се топи, но времето е доста студено, водата е доста студена и рибите практически почти не се хранят. Да ги накараш да се хранят, сигурно ще се наложи да използваш доста добри примамки, доста добри техники и тактики. Вижте какво ще се получи от тук нататък. Отиваме за шарани. Неща. Луда работа. Луда, знам. Абе, на предния филм имаше коса. Да, сега не имам. От кога не сме ходили за риб? Надявам се на следващия да не съм с бастун. Някаква страшна кретения един чака, да знаете. Толкова багаж просто не съм имал никога. Това е все едно багажа за 4-5 лодки в Гърция, е така. Сега ще спиме на хотел Звездоброец. Чакаме 0 градуса. Ето ни тук с Ицо. Години по-късно. Първия филм, Ица, кога беше, кога го правихме? Помниш ли? При 12-13 години. Така. Искам коса. Искам да ви кажа, че това е... той аз имам и в момента коса малко е рошава, ама нищо по-добре рошава, отколкото Кюсе Буджак. Това, което искам да ви кажа за първия филм тогава, се оказва, че, да не кажа най, но един от в топ 3 на най-рейтинговите филми, които ние сме правили. Тогава този филм запали страшно много шаранджи. Хора, които просто ловяха на дъно или каквито и да е риби, станаха сериозни шаранджи благодарение на този филм и благодарение на Ицо и на Арк тогава. Сега са се променили, предполагам, нещата. Да, предполагам. Не знам, 13 години са доста дълъг период. Предполагам, че ще има зрители, които тогава са били деца, а вече са шаранджи. Нали, на по 6-7 години вече са на по 20. Да си го кажем, нали, да бъдеш шаранджи, но да има какво да им покажем пак.
има какво да научи. Ще има, ще има. И ца, ако спре и да пилка тая гадна аларма, че съм без колан, защото Ицо е с колан, не мога го видите. Да, ето аз съм примерен шофьор. Да. Обаче мене ми е малко по-тесничко тук и заради това ще изчакам това пил-пил да спре, защото вече взех да си губа мисълта. Това, което се вижда на съоръжение, трябва да е във водата. Трябва да е във водата, но тъй като идва зима и има изисквания към всички собственици язовири да държат ниско нивото на язовирите, за да заради предстоящите снеговалежи и снеготопене, за да не се получават неприятни и аварийни ситуации. Трябва да се държи ниска водата. Да, и затова ние сега ще ловим тук, но пък рибите са по-гъсти. Така, така. Ето офроуд системата тук мога да се види. Да. Датчик. Против кражба. Ето така пред палатка си трудна работа. Има места, дето барат. Има, за съжаление. Това, ако отиеш, примерно, за риба в Румъния, там е много опасно. Ходих веднъж на Радуца, защото ми беше детска мечта. Тогава, когато се снехме филма с теб. И това е последното ми отиване там. Видях, че няма смисъл. 60 човека, които бяхме там, излезе една хубава риба. Ще може да отиваме на Зовиро гостя и да хванем повече риби, който си е държавен водоем с тази подготовка 60 човека. Това е моето мнение, може някой да не се съгласи с мене. Нагоре-долу това са факти. Да. Тази година на гостя има по-хубави хванати риби от риболовците, отколкото ние когато бяхме за там с цялата подготовка в Румъния и по-големи. Сега сме тук на един язовир, който не съм бил досега и затова ми е много интересно. Язовир до село Стрелци, Арбовия, мисля, че се казва язовира. И се надявам, не съм бил до сел тук, надявам се да се случат нещата. Но времето ще покаже. Замръкнахме малко, но това няма да ни откаже от риболов. Все още имаме батерии, за тази вечер сме окей. Да, ще видим за утре. Ето едно приспособление, което бих искал да покажа, което мисля, че е интересно. Как си държите въйцата. Много голяма част от колегите закачат куката си на самия водач. Като се отскалва, тя се закача или затъпява. Ето тази пластмасичка. И на тази ти я показвам, Кълъяне. Също така на морето си държа и джиговете закачени на нея. Ето тук и моле. Може си закачаш шаранджийската кука, след което за водача не наранява водача. По същия начин за морето може да си държиш джиговете и вързане въйците. За да си закачаш за водачите. Като виж на спидджиг. Казвам, защото ти си любител на морския риболов. Да, и особено сега на спидджига и на много спид. Да, и големите куки няма да се закачат по кълъфите, няма да ти дежуват въйцата при транспорт с лодката. Просто това нещо върши перфектна работа. Една малка пластмасичка. С гъбичка, ето тук, където се забиват кукичката. Лечето за кукичката. Тази гъбичка се подмей, когато много се износи. Червено лук, нещо червено? Ами, защото го виждам през нощта. Ай, между другото, това, което гледах, няколко клипчета и разговарях с подводничари, те също споведисват
въжетата на харпуните си в червен цвят, защото се ви, те ги виждат, но на под 3 метра дълбочина червеното изчезва и първият цвят, който не се вижда. Дори имаше едно клип, че съм гледал, където потапяха различни цветове пластмаса на различни дълбочини и показаха как се вижда цветове червен цвят е първият, който изчезва във водата. Интересно. Значи твърдението е, че под 3 метра дълбочина той не се вижда. И добре, топчетата, тези червените с вкус ягода, невидими ли стават? Еми по принцип да. По-малко се вижда и са по-естествени, отколкото ни животи топчета, които изглеждат зелени във водата. Зелени? Да, точно така, на голяма дълбочина изглеждат зелени. Това е важно и за джиговете. Нали, пак подчертавам за морския риболов. Розовото или лаво. Хубаво да ще ловиме, ще рани, ама си ни тегли нас към морето, като гледам. Ами има го този момент, там също има много интересен риболов, плюс това сега започва. С 4 вайци ще ловиш. Ами да, очакваме да дойдат едни приятели по-късно. След това ще намаля броя на вайците, тъй като съм сам на петното, да мога да захраня повече точки. След което да им остава едно 2-5, където те да риболовстват. Те, за съжаление, не са на работа до 5 часа и ще дойдат малко по-късно. Или сега тази нощ, през нощта, или утре рано сутрин. Надявам се да пътуват добре и всичко да ловим заедно. Ще ги представим като дойдат. Са добри мои приятели. Това е торф, който е и има и дървесина вътре. Когато го хвърля на дъното, той ще поеме част от аромата на дъното. По този начин, като престои, ще мога да разбера на какво мириш тинята, ако има тиня отдолу. Отделно този тип лова могат и да се дипват, но аз сега за случая няма да го дипвам, а просто ще го хвърля да престои през нощта, за да мога утре помириш да вие каква е тинята, дали е просто нанос, дали има тиня, дали е пясък като тука. Или е черна тиня, нямам идея какво е дъното, може да няма грам тиня, може трябва да има само пясък. Ами не знам какво е. Така ли иначе? Трябва да се какво е, за да се види къде кълвате. Ами да, не казвам, че има тиня, просто не знам какво е. Затова слагам, нали, две класически лова, които са и такива, и слагам едно такова, което ще ухвърля, нали, за ви евентуално, ако има някакъв мирис. Не мога да преценя. Това е, за което го ползвам. Предполагам, че язовира песъчлив, такъв и чист навътре. Както гледам, никъде не виждам тиня, кал и така нататък, но нямам идея. Просто не познавам язовира. Утре маркер няма да хвърлям сега. Утре вече, когато го гледаме по-обстойно, ще може да си направим извод, за какво става въпрос. И всъщност всички същински риболов ще започне утре. Царевичка, да ни вържим. Здравей, Христ. Как е? Песъчливо, какво е? Нормално е в чашата да има малко тиня. Да, нанос. Но ясно. Всичко е и така. Нещо си искал да махаш дребни риби. Има много такова приплоди, които са в рамките на... Ако хванеме нещо, да ти ги събираме или да питаме някой, или да ги пускаме? Не, пускаш всичко. Най-много пречат сомовете. А има много сомове. И мишлон видях един 10 кг шаран как беше хванат. От сома и сирана скача три пъти. Сома го държи и така. И се замен. Има нахапани, има много. Ей, трябва да викнеш някой клонкаджи. Един е най-добрия. От Добрич. Понеже там съм ги фанал се по Дунава, по такова. Да. Чак се дойде с ремаркес Вани. Във Варна в магазина казал, че такова. Вика, че сега за два дена ще докарам два такова палета с сомове. Три дена стоя тук, фана една бяла риба и там още нещо, колко да хапнат. Резила беше голям. Вика, твоята вода няма проводимост. Викам да ти пусна тока, влез вътре, пък ако няма, няма. Еми, така, смях, голям базик. Иначе беше най-прехвален. Иначе харпунджия трябва да търсиш. Другия вариант е харпунджия. Той да ги... Не се вижда. Аз самия щях да се пусна с харпуна. Няма видимост. Обаче няма видимост, не е толкова прозрачна водата и има опасност при изпускане на харпуна да оцелим голям шаран. Да. Единственият вариант, който съм замислил е, ако намеря пазара сега, ако не, много се притеснявам, че може да стане и пролетта. Да го източа до дъно.
Приготвил съм клетки, къде да сортирам рибата, да се преброи и да се знае после. От да, 5 да. До 10, от 10 до 15, 20. То снимки, ако направиш най-добре, ще знае всяка риба как нараства. Това ще е чудесно. Значи аз снимки няма да правя, но искам да сложа чипове. А, е, това е ясно. Това отзад над гръбната перка да инжектирам и да се вижда периодически за какво става въпрос. Абсолютно, това е чудесно. Пък и другото е да, като идат на риболов на други водоеми, колегите да им дам четеца, да, да. И като фанат някой, ще стане весело. Това какво е си? Колче. И на за какво? За сонара. То ще го махам. Тя е много голяма. Там и замръзна. Малко топченца, цели натрошени. Три топченца, за да съм сигурен, че има около куката, вързани на ПВА конче. Къде има рибки? Тук е 90 см. Можеше да разпънем антената, за да върви лодката. Ето това е 8 години и човека загубил навици. А той ЕГН-то те натиска като лъмето и тебе. Да. И, така, и ти си от същия оркестър. Общо взето... Оркестър без име. Общо взето нещата не са добре. Да, ето че тази нощ се намираме на водоема на Стрелци. Как се казва Шевицо водоема точно? Арбовия ли? Арбовия. Това ще го уточним утре сутринта, защото не съм абсолютно сигурен. Дойдохме и за наша изненада започна да прехвърча сняг. Наистина да се увече рани в снега е така доста екстремно. Приключение, за съжаление, опита ми показва, че апетита им рязко ще спадне и Ицо и неговите приятели ще трябва да дадат наистина всичко от себе си, за да се стигне до улова на няколко риби. От опит знам, че много от рибите, особено тополюбивите, като шарана, първите резки застудявания ги пресичат и обикновено 2-3 дни не са активни никак. Точно такъв е случая. Това е първия сняг, който вали за тази година и първите така температури, които са под нулата, както минималните, които ще станат най-вероятно минус 3, минус 4 градуса през нощта, максималните за утре и за други ден не са за повече от 3, 4, 5 градуса. Евентуално продължава застудяването, което допълнително ще усложни ситуацията. Но затова сме тук, да се бориме с несгодите. Надявам се, че все пак ще намериме път към тези шарани. Сигурен съм, че Христо и неговите приятели ще намерят най-добрия начин да стигнат до улова на някоя риба. Сигурен съм, че ще ви покажат множество интересни методи, които може да използвате както в топлите есенни дни, така и в хладните зимни дни, така и в ледените зимни нощи, каквато се очертава да бъде тази.
Остана пичовете тук до нас и му удари, докато бяхме в беседката. Сега ще видим какво става. Първи за начало. Да, за начало първите 6 часа в водата. Води кепа. Не бе, това е Робин Реда бе. А, Робин Ред ли? Да, като за първа риба, да отпушиме, така да се каже, риболова е добре. Ето го и. На този студ, първия снежен фарон. Да. Но доста студен. Ще телефон по крака, или? Не. Поне ми смеш първата ми риба за днес, за втори риболов. Не бръкни ми в джоба. И антибиотик имаш ли? Имам. Остави, зови го с душек. Сетето си е сете. Да. Да. При условието, че сняг ни валя, вятър ни духа, добро начало. Аре, презаметайте въйците и право в беседката. Айде, да, връщаме се. И вашата беседка много гола, бе. Много, много. Остава! Да се опасявам, че е брат му. И това е някакъв Николуденски. Та е братчето май на вашето шаранче. Ти имаш ли? Да, е там до палатката. Оп, отиде. Да. Е, гел. И то е тук се откочи, не го ли видя какво беше? Бате гел. Ето на две топчета. Това са качества, много крепко. На къфърма. Life System. Ето, сега малко ще и поразрошиме. Разбира ли нещо на какво беше? А, не. На Red Robin. Аз ти казах на какво ще кувате. Ти не ми вярваш. Да, бе. Хицо, ти тук си фърлил от царевицата. Това тук си никне, явно им е местна. Гледай. Само мето ще дойде с прахосмокачката да си я събере. Просто е кал, не, тук е изнес, става плъща. И, какво става тук? Некви ракетни установки, ски, какво стана? Налазиха ни. Четвърто му ли? Да. Миньорска схема нека. Сега ще почваме да лавиме вече. Аз по-мо мисля и си лягам, вие че лови. Това да не е в Гърция си лягаш по това време след таверната. Тук сега започва риболова. Ние вече имаме само от една страна. Ицо има първо кълване. Да бе. И пак, пак е капо. Невероятно, но факт. Риот се откачи.
беше огромна и много борба. Сега, докато нашите приятели ловят шарани, да не забравяйте да се абонирате за канала. Гледате интересни филми, включително и шаранджийски, само при положение, че сте абонирани. Знаете как да се абонирате, няма да натискате по екрана там, където в долния ъгъл пише абонамент. Натиснете горе в YouTube канала, абонирай абонамент, там се абонирай. Ако искате да не пропускате нито едно наше видео, дръннете и камбанката неминуемо, така няма да изпуснете нищо интересно. А пък ние се надявам, че правим доста интересни риболовни филми, които могат да се ви от полза винаги.